Здравейте, дами и господа! От язовир Граница. На нас ни е много зле. Бачкам яко и живота е тегъв. Мишка! Кадравелко на лодка с мене. Е, как парчиме сега. И какво сега? Не обърни към нас. Тихо. Викаш да не ни се скара някой? Да. Например, вир вода. А? Вир вода само. Ето, вир вода си, аз ти предупредих. О, виж как дрифтиме с лодката. Дрифт! Вече сме на предно задвижване. Тук за момента няма 4x4. Е ръката. Кадравел гребе. Я как почна лодката? Дай само отдясно сега да изправиш. Това е ляво. Айде, дясно. Сега ни духа ветър. Дясно. Само дясно. Гледай. Аз си почивам и си снимам с GoPro-то. О, да. Това топла водичка. Идеално. Това е днескашния ни плаж. Яко е, Кадравел. Е, как гребе нашето момиче. Ще развиеш мускули, ще стане гърба на буци. Ще станеш като културага. Ами помня ли си? Помня ли за това сме тук? Е, това е life is life. И така, драги зрители, радиослушатели, Велката си живее живот. На лодката е. Скоро е залеза. Не ми е жега, прохладно ми е. Какъв скоро залез? Ето, Кадравел ми скоро е та. След час слънцето е залезало. Готино ли е? Ай, признай да е. Готино ли ти е? А? Няма да признае. С Кадравел следва да катастрофираме в тръстиката. Въпрос на време е да направим катастрофа. Бау! Ау бе! Опа! Ма не е смешно, не спокойни! Почна да ми. О, тръстика, здравей! Добре, сега ще оправя положението. Отправяме се отново там, където ни е мястото, а именно в нашия край. Има един рибар, да не го пречиме на рибката, на кълве, има наслука. Като бел смак съм. Кажи къде отиваме? Към брега. Хубаво ли е тук? Да. Става.
Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре, дайте subscribe и очаквайте още много яки преживявания, хобита и видеа в YouTube.